Слушай Радио Благоевград онлайн на адрес bnr.bg/Благоевград. Разбрахме преди малко от областния управител на Благоевград за засилване на връзките от двете страни на западната ни граница и каква е съдбата на пункта Клепало. Да се надяваме, че след 30 години ще можем да преминаваме оттам, ако сме тръгнали да пътуваме към Северна Македония. Продължаваме с теми, свързани с западната ни съседка и общата балканска политика. За настоящата ситуация акцентираме с журналиста от българското електронно издание Трибуна Владимир Перев от Скопие и защо се заговори за ревизиране на двустранния договор за добросъседство, но най-напред да си кажем добър ден, господин Перев. Добър ден, госпожа Бракова. Добър ден, Радио Благоевград. Отново драми и мелодрами в Скопие, политическо говорене или словоблудство, по-скоро относно един изключително важен договор, върху който се базира и започването на преговорите за членството на страната в Европейския съюз. Да започнем така, след това ще ви попитам и за това какво се случва пред българското посолство в Скопие, но нека така да започнем разговора. Да почнем с договора. Договора е една тема, която всекидневно, просто мога да кажем от час в час, на всичките медии в Македония отново и отново се става все на нови и нови критики, погледи, преизпитания, все с някакви нови идеи, в които основната цел е договора да бъде прекъснат. Договора да бъде понищен и Македония отново да пристъпи към нов договор с България. Края на всета тая тензия, която се развива, всичко това, да кажем, духовно, ментално насилие върху гражданите, което се върши, това и в двете държави, мога да кажем, но повече в Македония, разбира се, е барението на партията ВМРО-ДПМН е договора да въпроса за договора да се обсъди чрез референдум. Оценката до този момент е дека се работи за една ялова идея, която никакъв начин нема да успее. Едният начин да успее, едният начин е да бъде спрена още на почетокот, т.е. парламента с силата, която я има с гласовете и своите възможности, значи да не получи 61 глас и да не бъде допуснат референдум по тая тема. Втората възможност е парламента да даде пас, да даде помин на предложението за референдум и след това ВМРО-ДПМН и Християн Мицкоски да обезбедат 150 000 подписи, които са нужни, за да се донесе решение за референдум и да бъде озаконен референдум. Вие кой вариант мислите, че ще е по-реален? Защото македонският парламент, както и българският в определени моменти, са непрогнозируема институция. Не, в този момент македонският парламент, където се работи за един или два гласа, от които, да кажем, зависят нещата, македонският парламент, доколкото македонското правителство, доколко министър-председател Ковачевски иска да не излезе парламент, той това може да го направи за минута. Веднага. Защото екзистенцията на македонските депутати, знаете, нашите депутати не са толкова народните посланици не са толкова богати като българските. Ние сме по-малка земя, имаме по-малко възможности да натрупаме богатство чрез сделките, които ни ги дава парламента. Нищо, сега като тръгнете в този процес за евроинтеграция, ще има неправителствен сектор, много така мощен и възможности за различни дейности. Да се надяваме да не следвате нашия пример в тази посока. Надяваме всичките. Не знам, в този момент не е ясно каква позиция ще поеме правителството и премиера Ковачевски, защото и Джапери, председател на парламента, още не е получил искането за референдум да разпише. Това ще бъде чак утре и ще се гледа процедурата. Така аз мислим, че в този момент правителството няма да допусне.
Вие в едно, дано да е така, в едно свое интервю от последните дни за Евронюс България казвате, че никога в македонското общество не е имало толкова силно разделение, колкото в момента. Македония посреща своята 31 годишнина на независимост в пълно разделено общество. Е цитатът от вас. Това е точно. Жалкото е, че всичките проблеми на това разделено общество произлизат в Македония от неспособността на македонците да осъзнаят своето минало и неспособността да се прилагодат към съвременните тенденции в обществото и да насочат погледа към своето бъдеще, евентуално бъдеще, кое ги чака. Омразата към българите, koja е насаждана 100 години от страна на Белград, а да кажем и Москва не е баш много заостанала. Напротив, Москва е всичко това потиквала. Москва е формирала всички тия научни институции за македонски език. Москва е вършила в източните земји жестока пропаганда македонски език да бъде признат като самостоятелен, това в исторически рамки, не като плутотомия. Обаче, господин Перев, нали се сещате, че 100 години са си изиграли ролята през тези 100 години и няколко поколения са преминали в съвсем друг тип възпитание, обучение, образование. Да. И това си влачи своите последици. Днес омразата към България се насочи и омраза към една част на хората от Македония към украинския народ. Значи желанието Русия да победи. Защо ако победи Русия, тогава България ще бъде унижена, Сърбия ще бъде величана и Македония ще може тогава да се опълчи, да кажем така, срещу България. Обаче вече Скопие ще има официален представител и дипломатическа мисия в София. Това как го тълкувате край Вардар? Мислим, че в тия моменти дипломатическата мисия, официалният представник Гнеза Руси, съмнявам се, че може да има някакво сериозно влияние в политиката, която се води на релацията София-Скопие. Това ще бъде повече на куриерска работа, в която ще се преплетат интересите на Белград, на Вашингтон, на Москва, па ако искате и на Тирана. Значи сериозни проблеми чекат дипломатическия представител на Македония в София и той ще трябва, сигурно, че ще бъде много въздържан подаването на мнението, защото Агнеза Руси, мислям, че Агнеза Руси е иначе, мислим, по происход половина албанка, половина македонка. Да, бекграунда е добър, с така добра дипломатическа кариера до този момент. Да, и запознава добре историята и мислим, че ако се случи някакъв гаф, той ще бъде вероятно от невнимание. Съмнявам се, или по налог. Съмнявам се, че тя самата ще преземе някаква мерка, някакви акции, да води политика, в която ще се заложи за някакво цвръсто признаване за македонска държавност, македонски език от антика до днес и така. Тия неща мислим, че при госпожа Руси няма да мина. Понеже така навлизаме в минутите, които ни доближават до новините в 2 следобед, още един акцент или два, много набързо да кажем няколко думи за това какво се случи тези дни в Съединените щати. Македонската патриотична организация, поредния нейн конгрес, оттам какви сигнали дойдоха? 2 изречения, господин Перев, и ще ви питам и за къщата на Димитър Талев и отношението на България към... Значи, в този момент българската кауза доживува възход на американския континент и първ път след... Аз съм бил на поне 20 конвенции на Македонската патриотическа организация и следех нейзиния упадък. Всекоя нова конвенция се позле и позле. Сега стана нещо, което е възход на МПО, на 100-та конвенция. Това е заслуга отново на семейството Лебанови, на младиот Томас Лебанов, който превзеде една част от ръководението и идеологската и националната определба на организацията и сериозните, това трябва да кажем, сериозните залагания на българския генерален консул в Чикаго, господин Светослав Станков. Знам, че
се казва Станков, Светослав Станков, който много активно работеше за инкорпорирањето, вклучвањето на целия български елемент в Штатите, в МПО, където се зајахнаха старите организации Пирин, Баштин крај и така. Това е голем, това е възход и това е успех на българската външна политика. Браво! Преди да всичко. кажем и ние тогава. И за къщата на Димитър Талев две изречения. Закъсня ли българската държава да тръгне в тази посока, да я откупи и да я превърне в музей? За къщата на Димитър Талев просто ще ми се да направим един, како да кажем, специално едно издание, да напишем за трагедията, не само около тази къща, трагедията на цялата улица. Ете да ви кажем един бисер. На улицата на 50 крачки от къщата на Димитър Талев е къщата на българския министър за външни работи Пашев, кој нештасно там катастрофира некаде на Витоша, на ски и така. Значи, тука е близина од среща къщата на Коста Цернушанов. Тука е къщата на еден од основачите на жена му на Патанджиев на Времеро. Това е цела една улица пълна с къщи. Абсолютно всичко е изоставено от българската държава в последните 100 години. Не е проявен никакъв интерес. Не става дума само за една къща, која сега вече е полуразпадната и разровена. Става дума за интерес за цело едно културно наследство на цели едни генерации, които тука се къщата на Кусевите. Тука в един периметър от 150 метри са всички тия къщи. Добре, тука ние заедно с вас, история, заедно с вас, така можем да направим една поредица от разговори и издания чрез ефира на Радио Благоевград, да спасим българското културно наследство в Прилеп, заедно с, и не само в Северна Македония, което трябва да остане и в следващите времена, нали, господин Перев? Да. Добре, много ви благодаря. Благодарим и на вас, благодарим на Венството, благодарим на Радио Благоевград и четете Трибуна МК, българския единствен портал, който излиза на македонски и с български части. Дайте да кажем, че това е един народ и един език. Точно така. Владимир Перев, журналист, част от екипа, който създава българското електронно издание Трибуна в Скопие. Радио Благоевград. Радио Благоевград. Радиото на югозапада. Навсякъде.